Защо? Как го лака? Този кабар кукър. Охо. Това е тежко, бе, врачи. Тежки аршиле. О, факта здраво си чела. Не. Само да не си отзема пръста. И другия крак да иде, а? Ти гледай крака да не оцели. Не. Пръст палеца става. Ти е стабилно. Да, момчета. Ева, Russian Special Forces. България се усмихни на камерата. спец нас. Голям си. И панчето.